Je gadničko. Ne, smisel, če novo je valjal. Тя беше супер ръка, тако. Долу сме, бе, що минаш отгоре? А? А? Къде? Не знам горе къде отиеш. Пускай се, пускай се, дай. Крисе, тука е много зле, бе. А? Да, бе. Ева да го буташ да видиш. Горната сме. А? А? Има. Чакам те. Идваш ли, Криси?